Здравейте! Това е трета част на предаването Документите по телевизия Европа. Може да ни слушате и по радио Европа. Новините сега на 105.6 за София и региона. Темата днес е митовете на комунистическото военно разузнаване Румно. Ако се питате какво да очаквате в трета и четвърта част, очаквайте, както обичам да казвам, по много от същото с надграждане. Втората част приключих с тази книжка на Иван Джамов, която той казва, че, пак да повторим, знаех, че там, когато го изпращат военен аташе в Англия, знаех, че там по военна линия никой преди мен не беше свършил работа поради изключително тежкия контраразузнавателен режим в Лондон. И няколко страници по-късно се появява следното самопризнание. За 2 години престой в Англия не завързах почти никакви познанства с представители на местното лондонско общество. Те избягваха контактите с мен, а аз, тъй като нямах поставени задачи по разузнаването на Англия и нейните въоръжени сили, не се и стараях достатъчно да осъществя такива. Нали разбирате за какво става дума? Това е самопризнание на военния аташе, който на това отгоре го изгонват 87-ма година позорно, защото явно някой му е набил канчето, му е казал, абе, и аз стига си харчил от тия 550 паунда там да си живееш живота, свърши и малко работа, така за парлама, както се казва. И той направил една среща с един фирмаджия, някакви документи искал и МИ-5 веднага са го хванали за ушите и са го изритали навън. И днес ни го представят като легендарния разузнавач. Ви нали разбирате, що за перверзия е това нещо? След малко ще стане дума и за Радион Попов. Ще прочита конкретните неща по перспективни лица, по доверени връзки. Колко работа са свършили хората на този Джамбов, които той величае в тази книга. Един друг така се хвалят като представителите на една общност, да не казвам каква. 80-та година. Съображение по подобряване организацията и воденето на задгранично радиоразузнаване. През последните години задграничното радиоразузнаване постигна редица резултати, но независимо от това неговата ефективност е крайно ниска. Така, например, от развърнатите 5 радиоразузнавателни поста в Рим, Атина, Солун, Истанбул и Анкара, само този в Солун и Истанбул добиват сравнително ценна информация за противника, силно критикувани от Герио заради тази ниска работа. Искам да довърша това, което направих в първа и втора част, година по година, за да видите обобщаващите доклади, какви оценки им дават. 82-а година. Секретно по информационната работа на отдел 2 за периода 80-81. Все още е много голям процент на малоценните и неподлежащи на оценка сведения, 42% от получените сведения. Продължават да се поместят в месечните справки неактуални, малоценни сведения, и навсякъде е така. Постъпилите през 81-а година сведения все още не позволяват напълно да се разкрие системата за управление, местонахождение и оборудване на пунктовете, особено в Гърция. Ние почти не разполагаме с доказателствена информация за времето, за което части и подразделенията от въоръжените сили на Гърция по нашето направление се превеждат готовност и се изнасят в определените им райони. Добитата информация по оперативно-тактическа и бойна подготовка на въоръжените сили на Гърция и Турция има общ характер и не позволява да се правят обосновани изводи по схващанията на нашите противници. Все още поради недостатъчна целенасоченост се губят сили и средства за доставяне на малоценна и ненужна информация, значителна част от която се набира от средства за масова информация. В Бон 74%, Лондон 65%, Лисабон 60%. Преобладаваща част от информацията, добита по други способи и особено по военно-политически въпроси, съществено не се различава от това, което е публикувано в печата. И вижте сега, ценната и средноценна информация за отдел 5 на Румно представлява едва 2,5%. Ценна и средноценна, тя, която наистина има някакво значение. Отдел 5 2,5%. Това е турския отдел. За отдел 6, гръцкия, 3,7%. За отдел 7, 1,7%. За отдел 8, 3%. За отдел 11, 1,3%. Ако направим сравнение по обем, то използваната част от това, което е доставено, представлява незначителна
величина в сравнение с информацията, която ни е нужна, особено по отношение на шифрограми и така, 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 така. Потресаващи неща, които наистина, пак ви казвам, не мога да се начудя как успяха да изкъпят, както така е малко сленговия израз, да окъпят българите, една част от тях, разбира се, и да ги накарат да повярват в тези глупости. За обвързаността с съветското ГРУ говорих в предишно предаване, така че няма да отделям повече време. Искам да преминем към конкретните личица. Дайте сега 2,1-2,2. Снимка 2,1-2,2. Това е другаря Радион Попов. Ето го като оперативен работник, старши лейтенант в Сирия. Ай, той е същия Иван Джамбов, който са го гонили като съветски империалист от Великобритания 87-ма година. С този са работили в Сирия. Предишното предаване ви показах, това вече е в по-нови времена, където се гласеше да става в Саудитска Арабия посланник, обаче не го огря. И така трябва да се постъпва с тези болшевишки ставленици. Прочетох ви от неговата автобиография, как баща му бил герой на жабокрекската акция, защото запалил живи немците там. Те, които знаете за Жабокрек, да ви кажа, че там е имало болница за ранени германски войници, и този описва като много велик, едва ли не подвиг, това, че баща му запалил с бензин живи ранени немци. И сега да го видим какво пише в неговото лично кадрово дело, то е Радион Попов, който Джамбов го хвали, че бил единственото, което трябва да се признае, че е знаел 4 езика. Това не може да го отречем. Английски, арабски, турски и руски, и то на ниво военен преводач. Но пък за сметка на това резултатите му са клонящи към нулата. Оценка за работа на оперативен работник лейтенант Радион Попов от разузнавателен пункт Багдад през 73-та година. По изпълнение поставените организационни задачи, особени резултати от страна на лейтенант Попов, не бяха постигнати. Край, вердикт. По изпълнение на организационните задачи не бяха постигнати особени резултати. Причината следва да се търси преди всичко в разузнавателния пункт, от който му бяха поставени нереални и несъобразени с неговите езикови познания задачи. Не е знаел добре английски, арабски, и в Ирак 73-та не се е справил. 75-та година. Оценка за работата на старши лейтенант вече Радион Попов, отделение 2, през 75-76-та година. Основни слабости и недостатъци. Не е достатъчно аналитичен. Проявява занижени критерии при оценка на лицата и възможности за тяхното използване. Недостатъчно организиран в работата си, склонен към нарушаване на служебната и оперативна дисциплина. Оценка 85-та година. Прескачаме 10 години напред. През другите години е същото. Ако трябва да ги изчитам и да ги анализирам, само на Радион Попов ще трябва да отделя цяло предаване, което не ми се иска чак толкова да му отдавам значение. Все още не познава в достатъчна степен лицата и категориите, с които работят разузнавателния пункт, въпреки че те не са много. Той не познава категориалния апарат на РУМНО, секретните сътрудници, перспективните лица, доверените връзки, активната агентура и така нататък. Не е достатъчно прецизен при изготвяне на документи по ръководство на разузнавателния пункт. Вече тук езиковата му подготовка е много добра. Има звание военен преводач по арабски, турски и английски и е завършил, разбира се, и руска гимназия. Продължаваме нататък по хълмовете на времето за Радион Попов. Сега конкретните хора, които уж се опитвал да вербова. Кандидат за вербоване Газали. Началника на отдела му заявява, че няма никакъв реален принос този към разузнаването. По кандидат за вербоване Гюнер, полковник Митев заяви, че за сега кандидат вербование само дава обещания. По кандидат вербования Гаиб, полковник Митев обърна внимание, че на времето полковник Джамбов и майор Попов бяха докладвали, че той бил готов за вербовка. Но това не се потвърди от последвалото развитие на отношенията. Така. Бележки, викат го Радион Попов, преначалника на отдел 11, и му правят бележки. Информационни, много лоши възможности. 11 броя шифрограми е изпратил за годината, от които само 2 са средна ценност. И сега пак се започва.
Кандидат вербован Газали. Съществени съмнения в работа с Газали не настъпиха. Кандидат за вербовка Гарун. През отчетния период работата му не доведе до съществени резултати. Доверена връзка Гарас. Ръководството на доверената връзка се осъществява неритмично от месец януари, до сега няма отчети за срещи. Доверена връзка Гасан. От януари срещи с него не са провеждани, камо ли нещо да е свършил. Доверена връзка Наамани. С Наамани е проведена само една среща през годината и по негови данни не са изготвени никакви информационни документи и грами. Че когато някой ви каже, имахме голяма агентура, това са празни приказки. Навлизането в спецификата на конкретните лични кадрови дела на съответния оперативен работник, който ако е водил такова доверена връзка или пък кандидат за вербовка, или пък информатор, или някакъв друг категориален сътрудник, когато навлезете в конкретната им работа, тогава виждате, че за пет пари работа не е свършена. Перспективно лице Мурат. Изучаването и разработката бе проведено ускорено от майор Попов. Съществуват възможности за устройване в Гърция. Тук вече има един, който какво е свършил, един господ знае. Кандидат за вербоване Гюнер. Въпреки положените усилия от страна на майор Попов, връзката с кандидат вербования до сега не е установена. Кандидат вербования Гаиб. Работата с него се намира в пълен застой поради невъзможността на същия да посети Сирия. Перспективно пъла, перспективно лице Халауи, през периода с перспективното лице бе проведена само една среща. Тоест, другаря Радион Попов да си затваря човката, както се казва в такива случаи, защото за пет пари работа не е свършил. Сега, дайте да пуснем първо пета снимка, Валентин Гацински, за който започнах предишното предаване. Ето този човек. И има едно видео, шесто видео, Валентин Гацински, 2010 година, 4 години преди да почине, тук е в Афганистан, за да го чуете и наживо, защото няма да намерите в интернет нито снимка, нито видео на този човек. Абсолютно изтрит. Аз ще... Thank you, Linda, but you're talking to the United Nations now, and I'm afraid that I may disappoint you, not being able by job description to join this conspiracy theories analysis quick start, although we are there as mandated by the Security Council and the General Assembly to know everything about the situation, without becoming prisoners or hostages of that same situation. And we are talking to everybody. Това е Валентин Гацински, който, ако се спомните предишното предаване, отивайки, изпращат го като оперативен работник в разузнавателния пункт в Иран. И там, разбира се, тяхното контраразузнаване много бързо го засича и година и половина-две след като е изпратен там, той е разконспириран, както се казва, и разбира се, изгонен от там. Само да кажа, че единственият, който в посолството, комунистическото на НРБ в Техеран, е знаел персийски, е бил той. В момента, в който е разконспириран, оказва се, че един така наречено перспективно пъла, перспективно лице Батур, който той уж се е опитвал да разработва, се оказва подстава, казано с русизма, т.е. подставено лице на местните контраразузнавателни служби. И 1982 година Гацински си отива, но не поживо, поздраво. Искам сега да отделим малко време за един човек, за който ми се обадиха доста хора от Враца, които го познават и ми благодариха, че съм показал тази информация. 10.1.10.2. Снимки на този оперативен работник Ботев в дясно, тук като областен председател на НФСБ в Враца и кандидат за народен представител, който е на трета позиция в... Ето го тук, задръжте тая снимка. Ето това е оперативен работник Ботев, когато е бил заместник резидент в Турция. Така, пускайте да приключи. В
предишното предаване говорих за неговите пиански изпълнения. Изпил половин бутилка уиски, шамаросал жена си, после с колата катастрофирала и такива щуроти. Темата беше, че Румнаджи в голямото си мнозинство са неудачници, хора с липса на качества и разбира се, обичали чашката, която се вижда и във всички тия не много наброи мемуари, които са издали някакви представители на това племе румнаджийското. Но аз искам сега да покажа в това предаване в контекста за митологията как е работил този човек и какви са оценките на неговите шефове. Нали, все пак. Значи, като оперативен работник с оперативен псевдоним Милев, той е бил първоначално 6 години през трети секретар, през секретар в нашето посолство в Виена. И ето оценка за работата на оперативен работник Милев. 80-81 в началото се е постарал човека. Ето тук има удовлетворително информационната му работа. Започнал е с голям мерак. Информационната удовлетворителна, организационната също удовлетворителна. Постила и метода на работа. Така, добре. Значи 80-81, долу-горе, добре. И сега се започва от 82-а година един невероятен срив в неговата работа. Ето какво пишат. 7 негови шифрограми, които той е направил, едва 22% са използвани от тях. Това показва, че вие чувствително сте занижили усилията по информационната работа. Неоправдано за вас е, че при наличието на подходящо прикритие, добрата ви езикова подготовка, немския език и двугодишния ви стаж, не сте добили нито един документален материал през отчетния период. Искам да го покажа това нещо, за да го видите. Ето тая част тук. Ето. Не долу, нагоре. Стоп. Ето тук. Това го правя просто за по-голяма автентичност, защото ми се иска и от другата страна на тия, които дезавуираме, да има нещо подобно, да покажат те някакви документи, ама бурките ги няма никакви. Видяхте ли какво пише тук? През 2-годишния период той не е добил нито един документален материал. Това означава, че той няма никакви на практика информационни източници извън средства за масова информация, както е написано в по-нататък в документа. Край на трета част. Новините, както следват сега по радио, по телевизия Европа и радио Европа новините сега. И след това започваме последната четвърта част.